Овен с Тето Месинин с единствените новини роман СНД България по Нюз 24/7. Местним Снежана Христова. И Булан до столично романо квартали Филиповци о ромаки дисаве на протест. Кедин де подписке со Сиро Мендар против онардвия колато бикинен дрога от те. Одая да кеча венге колато вече си зависи мама нен онардвия те спиринен те бикинен тайте му дарен венге реча вен. Окметос на Лулин, Георги Тодорове на гаутразингя се ромен тай пенгяс. Овен с те местни обселяна Христова, данно момент я раклова в столично квартали, ки романи махалан до филиповци, то отрази на залкана до бегате керем протести, кай до моменти си бут наркомания, си бут чаве, когато си зависима, а те си о мето се на Лулинда, ка хорати на свесата. Магам то плаквина ман, кай морочо си не, боркала жавно, за пример си не мочан до квартали, Нисар на нуло мочо савка хашлаки, на нуло наркомани. Мочо лажалас манушет са те хорати, но лажалас по широте въздуму фрей. До чавен го родат си мочо. Кад каси от 5-6 месеца халилом, кай мочо в дрогирино пес, кай почни гясте на пушино пес. А... От колко време продължено давка? Еми, кад каси с години, но на некои ирино внимание. Хари по хари, хари по хари, колато трябваше калкача, ми ме рече си 12-ти клас, мочо си шафьори, силес книжка. А до моменти овника дебутина керо, ме коркори грабчина, ме коркори, ма си ма ром диабетики. Мороб си анде танесте, а до моменти коркори си ма насвали чайца, си дрома на таун. Лакере пенцияса, са сличена си сет ме парварам, ме боря, тай ме дону кен, тай лес крепина. Делан рече орал, сото волан драли калал, си го му телефони чорија. Оха јас ма кај кај звонина од дека ке то бавино песуш букјаке, овеќа чило не способно букјаке да. Просто мангав ти ирино пес бут внимание, а до квартали, те спирино пес давка, те спирине те му дари на маре чавен, те нике на маре чавен, ти нике пере семейства. Кај поштине беше и кад кај англал, силе пијаца. Просине, Катар е клеви, Катар 20 тотики, Катар 50 тотики. На надесле почине те чорет, а за те наресен, а да ропалината ма речаве. Бут молина ман е държавайке, тирино внимание ма речаве. А окметос и дронето ме ге внимание? А кана си аме не во кметос, дика бутла чо да си. Мисинам кај давка да ска постапинота кај киринала ме ге внимание. На дина са ме лесете ке релес давка. Оквето си иринала ма реча ме ге внимание. Ке спирино давка на всеки ги квартал. Няма факултет, няма вьетнамски, няма висиња. На всеки ги квартал да се спира това. И цигански ще го говори, български ще го говора. Просто мангав това мирја ма реча вен. Болката е голяма, хора, разберете го. И болка си бутвари. А халовен, не да дойдем диабети. С високо кръвно синьо, паламече се за тези 5-6 месеца. Насвалило. Насвалило, кади камо човек, то ти караш и ден гяро перомяките печавенки. И ровни перелуки, ровел. Печавенки внимание нирино, перомяки внимание нирино. Манги внимание нирино. Сено нас няма с кере родителя, сено на нас кере ромил кере чаве. И рингяс, пенгяс, тумендар кот кажи на ман, перомяки печавенки. Тари дрога на най кот кажи на ман. А кога беше това? Овсине боркала, чо борка наивно, борка тихо чаво, си ма подсикно, шафьори си. Но да кана най-девла благодарина в туке. Амин. Амин. Мангашка по тях, че са проблеми, са бе си тумали искания. Со проблеми, ке очокай по Доро. Па, ангал пецик не честе. И во ол, по и во си не давка, а ва манге по кятар. Ова Андре оцикнул и скоро чо Андре бе шел. Ова ангал пецик не честе, па кя рупе с кичар. Пушчино тай пенол и скоро чо тати стига бе. За мин кяр ген му шеру, мина манга ба тете бе шел. Жаманги ме мамате ки павлина. Паш телевизия с халят манге бе пинки за ушно си. Тело рацо и ва надел ами. Поро му хтел 4 половина, пала листе ми ухтя. Тело рад чунга до маритино, ман те да бъсте жаптара капо кичар, те да бъсте пушино. Ме ката се лавра в хапари сте да бъсте. Ме кня халу маскате си на мя квото да в хапари сте кинала за те. Ако в квартали.
E bikinelen oncan kinin pes getrepe te dolun. Bu sinar komanye te dolun. Tak te kucanın totunu katat kinin pes ge. Ona kanı putti kovu. Jibela ke paki kalın paka bikinin paka pustunen. Тук сме с кмета на района и искаме да го попитаме. Господине, разбрахме, че вие сте нов кмет. Искам да ви попитам, вие какво ще възприемете за този проблем? Как ще ви мислите да го решите? Аз споделих пред секвартаците тук, че всъщност аз като кмет на района поемам ангажимент по това, което мога да помогна на терена, именно предвиждаме две спирки да бъдат монтирани, спирконавеси, които да обслужват квартала, защото не е имало такива до момента. Предвиждаме, т.е. те са заложени в нашата програма и очакваме тяхното монтиране през следващия месец-два, вероятно, за да се осигури по-спокойното и безопасно обслужване на градския транспорт в района. Като също така ще има проект за осветяване на квартала поетапно с 10, 20, може би 30 впоследствие улични лампи. Така че това е, което аз като район, пети районна администрация може да подпомогне, и моята молба, която отправих към гражданите на ЖК Филиповци, всъщност е да проявяват нужната отговорност да опазват това имущество, за да може да надграждаме постепенно, т.е. тази година, ако направим тези подобрения, до година да направим още, и така полека-лека квартала ще придобие доста нов облик. Другия проблем е свързан с канализацията. На ниво Столична община водим разговори и се изготвят проекти, така че да се рехабилитира постепенно канализацията и да няма отпичане на отпадни води по улиците. Добре, а за този проблем, който в момента се протестира за тези зависими хора от наркоманията, така да го наречем, какво мислите да правите с тях? Ами това е сериозен проблем, доколкото виждам, и тази подписка гражданите ще входират до компетентни институции, т.е. това е полицията и прокуратурата. Аз подкрепям всяка една инициатива на гражданите относно техни проблеми и това, което мога да направя всъщност, е да призова компетентните органи да вземат под внимание този проблем, на който се дава гласност и който е от дълги години всъщност. И се надявам всъщност компетентните институции МВР и прокуратурата да вземат необходимите мерки. Надявам се и аз, да. Благодаря ви. Всичко хубаво ви желая и весел празник на всички пак. Пожелавам да бъдете живи и здрави и колкото може по-отговорни към средата, в която живеете, за да живеем всички заедно много по-добре и в по-добра среда. Що факт е за кодвижение ко столична фартала Овче купел тъй Красна поляна и съвместно акция си не предизвики метарофактика и въпреки и забрана е каруценге онна на спирененте движинен пе старо улице с особено сериозно проблеми си ко районян до Овче купел тъй Красна поляна, като каруце с отеящи дикьон всеко дес. И босня връчиме шо в акция издиме си предписанията с пазвинен о изискване за конески и процедура след като връчинено акция продължинал, като ковел наказателно постановление ковато бичало пес на адрес. Пасин деда се с ковато пело ко Боянско водопади и бо офлово хляб до Тари планина енга удожи ко копито, а от Тарли Левес спешно екипите линейка Тари планинско спасително служба съобщин дека и пело в безсъзнание от туристи си на екипириме за професионално Катерино пес тай пело биска и качино пес ко райони ко Боянско водопади и си вес нараняване, но вес кере жизнена показателя сила чес. Дойтировия чава в Депески северно тангента и си разпилиме товари. О инцидентия чило и бов неделя. Бава от дуй сахати о происшествия чило ко райони за Когав, Мировяне, за Кипосока, за квартал Люлин. Следствие ко происшествие и си разпилиме товари. От движение за Когав, Мрамор, Уло, Спириме.
Пожарите ха било око заводие во Кукенге, Анди и София. Ефта екипијата ри пожарноци не оте. Таро сигнали кај та биле отпада кја тари информацијата ро ме вере о сигнали у лопу учи меко дујо сахати. Машкајрат. Бишо панш пожарникари о частиндеки борба е ејагаса и материално ще таси и лентово транспортиори на најпострадава нардовја. Намираме се отново в квартал факултета. Тук сме с тези хора, които днес протестират и ще ги попитаме защо протестират. Добър ден, моето момиче. Аз протестирам. Излезнах от работа. Специално заради това предаване да дойда да протестирам заради това, че първо плащам много високи такси за ток. Значи, съжалявам, че не си взех бележката да ви покажа. А колко плащаш? 580 лева ток. А какво ползваш? Ползвам два климатика, един бойлер и една печка. Е, това е и три лампи, колко да ползвам. Това според тебе, аз всек трябва да имам некъп да, нещо да правим, за да плащам толкова ток. И това, и най-важното, което е, тока, което ползваме тук в квартала, не говорим само за мен, е 100, 150 вата, не 220 волта, и така. И нощно време, знаеш, на свети, а плащам толкова много ток. Към кой трябва лично аз да се обърна към камерата, да кажа, или да протестираме, да седнеме, да спираме влакове. Не искаме така, моето момиче. Да спираме, да правиме. Това е моето, от моята страна. Са, който има да каже като мен, че плаща двойни сметки и не е доволен от качеството на тока, защото при вечер то не може да... Не може... То не работи. Мене 150 го пробах. 150 го пробвам. Добре, а търсихте ли с кмета някакъв разговор? Значи, с новия кмета все още не сме търсили разговор, но сега се обръщаме всички тук от квартала, директно към кмета на Красна Поляна, да вземе мерки към нашите жители на квартал факултета, защото много големи сметки, не само ние, всички, почти целият квартал, ромският квартал факултета и другите квартали, доколкото съм разбрал, имат много големи сметки. При смисъл, първи смисъл, значи има много голяма безработица, които хората не могат да смогнат. С малки заплати и не могат да... Нямаме второ. Този ток, където го плащаме, го нямаме точните волтажи. Както чухте, имаме 150, 160, 180 валта. А при което трябва да имаме 220 и да бъдат нормални сметки. А като са по-малки волтажи, смятам, защото сметките са много по-високи. Много по-високи. И все пак имаме грамотни хора, които разбираме от това, а да не ни мислят, че сме като едно гето. Ето вижте колко сме събрани тук и все още идват хора, които да се събират. Просто се обръщам към Красна Поляна да вземе тези мерки. Това е което. Разбрах, че се събират подписки. Ми, да. Защото ние бяхме до енергоразпределение Запад и те ни казаха, че трябва... Това е стар проблем в квартал факултета. Да. Вижте, развалиха ни се уредите. Ще ви ги покажем, няма как да ги мъкнем тук. Но ако се наложи и пред енергото, ще отидем с уредите си. Това не може да се дяни повече. Това не може да... Значи, за да сготви една манджа, трябва да спреме два климатика, за да може да смогне печката. Това нормално ли? Кой век живееме? Значи, не може в един 60 000 човека квартал, само три тръвопоста да има. Това нормално ли? Не може само да се вземат, а без да влагат. В момента крадат. Енергодружеството в момента ни краде. Не може ние една манджа да сготвиме за 3 часа. При наличие, че трябва да се нормално за половин час. Един да е. Вижте, това е стар проблем в квартал факултета. Трябва да се направят тревопости. Хора, господин кмете, не ви познаваме все още, но надяваме се да се запознаеме в добрия смисъл. Моля ви,
моля ви с огромна молба към вас. Заемете се, моля ви. Стария кмет, просто нямам коментар. Но дайте нещо да се направи за този квартал. Плащаме си редовни сметките, нека да знаете как са вече сметките. Ако не си плащаш един месец и ви спират. По 7-800 лева сметки може да докажем с фактури. Това не е човешко. Това не е човешко. Ето, това е масово. За един месец на две бележки ми написах. Пастора? На две бележки 500 лева. Заплата е 800. Искам да казвам какъв е проблема. Коренът на проблема в квартал факултета е липса на травопости. Да. Това е целият проблем. Шефа на енергото да взима така при сърце, да слага травопости, не може на един травопост 10 000 семейства да са. Да. Целият проблем е от там. Да, не може като бирници само да дойдат и да ни взимат парите. Проблема беше да няма битови печки, да няма мръсоти в квартала. Почти 99% в квартала си имат климатици. Обаче този ток не може да съхранява нито печки, нито климатици, нито телевизори, нито нищо. Това е коренът на целия проблем. Да се слагат травопости в квартала. Така е. По този начин те ни ограбват. Взимат ни парите. И никаква работа не вършат. Колкото и да говорим, аз се обръщам към шефа на енергото. Пари имат, тук на един месец събират милиони от квартала. Милиони събират. Така е, така е. И не могат да правят 20 травопоста. Ние ще постараем това да стигне до тях. Да стигне до тях, не само да си правим тук, да си чешем езиците и пак да ни ограбят. Целият проблем е, че няма травопости достатъчно в квартала. Не може на един травопост 10 000, 20 000 души да взима ток. Естествено, че няма да има силен ток. Да. Когато има травопости, ще имаме силен ток. Всичко друго е програма, разбирате ли? Колкото и да говорим, квартала ни има нужда от травопости. Така е. Иначе ни ограбват парите. 99% хората си имат климатици, имат си уреди, живеем като белите хора. Но целта на тези хора е да ни ограбват и да продължават да ни ограбват. Това е пълен грабеж. Взимат парите на децата ни. Ние вместо да инвестираме в нашите деца да отиват на училище, ние инвестираме в тоците. Така ли или не е така? Така е. Вижте. Не може по 700-800 ток да плащат. Не може. Това не са фабрики тук, не са заводи, това са къщи. Не искаме да разделяме на българи на цигани. Ако вземем да търсим сметка там в такова, вижте колко сметки плащат. По 40-50. Защо имаме този климатик, като ще плащат тези колко си пари? Здравейте, искаме да ви попитаме, защо ви е този климатик, след като ще плащате толкова високи сметки? Този климатик, надяваме се да ги плащаме сметките, но обаче ако има ток, а нямаме ток и така или иначе, проблемът е много с ток. По-специално тук в квартала. Да, не дават печки да се палят, да не се замърсява въздуха, а климатика ще го палиме на въглища. Не на ток, с въглища ще го направя. Проблем е тук за нас, за хората. Има майки с малки деца, които страдат без ток. Разбирате ли? Има и възрастни хора, и пенсионери, и инвалидни, всекакви в квартала. Но сме слаби с тока. Проблемът е целият в факултета с тока. Моля да съдействат, да се направи тока в квартала, да има ток на всеки един човек. Това е много малка част от хората, които се събраха тук. Очакваме да се съберат още. Както виждате, по къщите не излиза никакъв дим. Изискванията от общината бяха да няма печки на дърва, на въглища. Както виждате, вече целият квартал е на климатици. Пенявен прававен савор е колато Дикен Ньюс 24/7. Ако хареш на туменге, да в касо ке раз туменге, подкрепи не на мен, като последви не на мен до Инстаграм, Фейсбук и тайко ТикТок.
Кате абонирането мен Амарека на Лески ко YouTube. О линковия ще дара кенте веко описание.